Здравейте, приятели! Вярвам, че всички вие в този момент сте добре и освен, че сте добре, сте и благоразположени за забавления. Така ли е? Надявам се, че да, защото в днешния брой на Балкан Фолк ние ще направим всичко по силите ни за вашето добро настроение, както е било винаги. За да бъда честна, задачата ни не е много трудна, защото едва ли би могъл някой да остане равнодушен, когато звучи българска народна музика, когато се пеят български народни песни и играят български народни хора. А днес в Балкан Фолк точно това ще се случва. Ето в чия компания ще бъдем днес. Днешното издание на Балкан Фолк ще започне с тракийски танц в изпълнение на танцов състав Средногорски полех, град Ихтиман. След това очаквайте местни пеени хора на хорището в изпълнение на певческа група към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методи, 1912, село Малко Градище, община Любимец. Днес в Балкан Фолк ще отделим време и за един шопски танц от репертуара на танцов състав към детско-юношески фолклорен ансамбъл Българче, град Велико Търново. Във втората част на днешната ни среща ще преминем през пълния регламент на рубриката «Песен на месеца». Днес Балкан Фолк ще започне с един тракийски танц от репертуара на танцов състав Средногорски полъх, град Ихтиман. Тази група е сред традиционните участници в музикални празници Еврофолк. Ръководители са майка и дъщеря, съответно Мариела Иванова и Десислава Иванова. Хореографията на танца, който ще видим днес, е на Десислава. Ще видим Средногорски полъх на сцената на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода».
началото на днешната ни среща поставихме стракийски танц от репертуара на танцов състав Средногорски полъх от Ихтиман. Сега е време изява в Балкан фолк да имат и певиците от хасковското село Малко Градище. Те издирват, пазят и популяризират един от най-важните дялове на местния фолклор – така наречените пеени хора на хорището. Ще ги видим на сцената на Черноморски събор Еврофолк в Царево. Художествен ръководител на формацията е Мария Димитрова. Ще ви помоля да се представите първо. Казвам се Янка Зафирова. Участничка съм в групата за автентичен фолклор към читалището в село Малко Градище, община Любимец, област Хасково. Участието на вашия състав в Черноморски събор Еврофолк са традиционни. Не за първи път сте тук, нали така? Да, да. За кой път? Може би вече пети или шести път сме тук. Били сме в Бургас, Приморско, Свети Влас, Слънчев бряг и сега Китен. Да, в Царево. Ще ви помоля да представите състава също така. Кога е създаден, по чия инициатива? Съставът е създаден, може би, през 1980 година, ако не и по-рано. Аз съм се включила по-късно в групата. Бил е в по-разширен състав, разбира се, сега малко вече понамаляваме. Днес се представихме с 8 човека. Ние сме група, която изпълнява и автентични народни песни. Това беше групата, пак същата, с местни пеени хора се представяме, които също са автентични. По какви поводи в селото са се пеели тези хора? Тези хора са се пеели по събор, по седенки, когато са имали някакво събиране. Хората са ги изпълнявали и ние продължихме традицията на нашите деди. Сега изпълняваме пак такива автентични хора. Това са тупканката, което изпълнихме днес, суканката, така се казват, и беринджика, право хора. Осяга либа
Овсянка ни Балдарама. Перемчик бялу ради, пир падем гюзен. Перемчик бялу ради, пир падем гюзен. Направили теньки свирки, Мари, направили теньки свирки. Перемчик бялу ради, пир падем гюзен. Перемчик бялу ради, пир падем гюзен. Теньки хурки и кавали, Мари, теньки хурки и кавали. Перемчик бялу ради, пир падем гюзен. Перемчик бялу ради, пир падем гюзен. На момите, на момците. Перенчик бялу ради, пир падем гюзель. Перенчик бялу ради, пир падем гюзель. Засвирили млади момци, Мари, засвирили млади момци. Перенчик бялу ради, пир падем гюзель. Перенчик бялу ради, пир падем гюзель. Заиграли малки моми, Мари, заиграли малки моми. Перечик бялу ради, пир падем гюзель. Перечик бялу ради, пир падем гюзель. След срещата ни с представителите на певческата група от хасковското село Малко Градище, сега следва да продължим напред с един шопски танц. Едва ли ще откажете да се порадвате на едно истинско танцово веселие, при това характерната за шопските танци динамика. Ето защо бързам да ви представя и танцовия състав към детско-юношески фолклорен ансамбъл Българче. Формацията е от град Велико Търново. Нейният художествен ръководител е Петър Петров. Ето как се справят с шопските игри великотърновските танцори. Седели на моме, глава ли те боли, глава ли те боли или половина? Седели на моме, глава ли те боли, глава ли те боли или половина?
12-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Вече сме в рубриката ни «Класация. Песен на месеца» и предстои да видим изпълненията и в пълния и регламент. Следва да ви припомня, кои са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през април. След това да ви представя резултатите от зрителското гласуване и, разбира се, победителя за четвъртия месец на годината. И накрая, разбира се, по традиция ще видите и новите четири предложения, които ще си оспорват вашите гласове в класацията през месец май. Всичко по реда си. През април 2020 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Сред село дошло младо търговче» в изпълнение на Деляна Манева от град Садово. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента «Мома е мома родила». Видеоклипът е от първия албум на ансамбъл «Змейчани», село Змейца, община Доспат. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец април 2020. Чие е това момиче? Песен в изпълнение на Клаудия Тодорова към Народно читалище Асен Златаров, 1939, село Кашин, община Плевен. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец април». Хем речи Момнеле пее фолклорна група Върбински извори към Народно читалище Братан Шукеров, 1953, село Върбина, община Мадан. Така изглеждаше класацията през април. Сега дойде моментът, в който да ви съобщя и резултата. Според броя на гласувалите, победители за април 2020 година са певиците, певците и музикантите от фолклорен ансамбъл «Змейчани». Те се състезаваха с песента «Мома е мома родила». Видеоклип от първия видеоалбум на ансамбъла, заснет в родното им село Змейца, община Доспат. Престоя им в класацията продължи 2 месеца, през които изпълнителите успяха да съберат достатъчен брой гласове и да стигнат до върха на месечната ни класация. Ръководител на състава е господин Емил Пехливанов. Честито казваме на Змейчани и ги слушаме още веднъж. Bye.
Е, приятели, стигнахме и до момента с менчето. Време е да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Така е било, така ще бъде и този път. А наградите ни са DVD-та с български фолклор, с песни и танци. Няма да губя повече излишно време. Изтеглям първия талон, на който е изписано името на Мария Златева от град Пловдив. Честито казваме на Мария Златева от град Пловдив. Втората ни награда, за къде ще пътува и за кого ще бъде? За град Пордим, Иваничка Лалова. Честито казваме и на Иваничка от град Пордим. Остана само още една награда. Тя е за кого? За Сем Великов от град Добрич. Честито казваме и на него. Ако вие този път не сте сред късметлиите, скъпи приятели, то може да участвате в класацията ни и през месец май, да гласувате за една от четирите песни, които ще видите в следващите минути. Първата от тях е Сред село дошло младо търговче в изпълнение на Деляна Манева, която пее към Народно читалище Христо Смирненски 1925 град Садово. Тази песен участва за четвърти месец в нашата класация. Второ предложение за втори месец в нашата класация е песента «Хем речи момнеле». Изпълнението е на фолклорна група Върбински извори към Народно читалище Братан Шукеров 1953, село Върбина, община Мадан. Чем речи, момнеле,
Третото ни предложение и първо ново в класацията за месец май е песента «Завило се Вито Хоро», изпълнение на Калинка Рачева от фондация Съпричастие, град Варна. Стигнахме и до четвъртото предложение. Абревие момчети се казва песента. Изпълнението е на смесения битов хор към Народно читалище на Преда 1869, град Пирдоп, област София. Успех на изпълнителите! Момчетие, абревилеле момчетие, абревилеле момчетие, абревилеле момчетие. Абревилеле момчетие, што стоите леле та гледате, абревилеле момчетие, што стоите леле та гледате. Та сам наделеле не жените, но ли ефтиние умомите, та сам наделеле не жените. Приятели, стигнахме и до момента, в който трябва да се разделим. Преди това ще ви припомня, че на телефон 062-62-34-64 на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк и в интернет
на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Очакваме вашите гласове за песента, която ви е харесала най-много от тези четири, които чухме. Бъдете с нас и следващата седмица по същото време.